Честит рожден ден на теб. Честит рожден ден, Меле. Честит рожден ден, Меле. Рожден ден на теб. Да, то малко с закъснение ще ги гледаш тези работи, но... Ето ще Честит рожден ден, Меле. Честит рожден ден, ще включим няколко. Още. Ох, много да се напихме на Джулая. Видя? Как неадекватен си. Цялото видео ще бъде неадекватно. Bombastic side-eye. Виж този сайдай. Аз въобще не гледам. Ела тук да се пишем един клип. За намилане в земя. Какво трябва да направя? Бе, аз не съм написала писмо. Какво е за какво? Това ще бъде 18-то писмо. Не, отвратително е. Нямаме глас! Тук има много хора, които са родители, затова да знаете, да го духат балоните. Това е най-топ. Най-то и нещо. Най-то и нещо. Това видео е един, на който отваряш подаръка. Чао!